Божидар Добрев. как би оценил представянето на Илия Груев срещу Стоксити? Според мен игра добре и дори съм приятно изненадан, че стоеше много стабилно в физическите единоборства. Вижте. Първо, Илия Груев, ако забележите физическите му данни, се загледате в физическите му данни, Илия Груев е достатъчно висок за полузащитник. Второ, ако загледате движението му по терена и гледате само главата, знам как звучи. Той непрекъснато сканира терена. Това е второто условие да се представя добре. Защото за едно единоборство не е важно самото единоборство, а предпоставките преди това. И третото много важно нещо при Илья Егорев. Той не се притеснява да има топката в краката си. Тези три фактора са само част от тях, но за мен са много добри. И те предполагат добро представяне в физическите единоборства за Илия Гроев.